Българските села и градове ще почувстват много позитиви, след като осигурят достъп до безплатен интернет на обществени места. След първото класиране от 265 общини у нас 113 са успели да спечелят еврофинансиране за безплатен интернет, коментира директорът на съвместния център по обучение, анализ и симулация към БАН Златогор Минчев. Инициативата стартира преди година, като до 2020 бюджетът е 120 милиона евро. Идеята е да бъдат подкрепени общо 8000 общини в цяла Европа. Това е така една много добра инициатива. Въвеждането на широколентови интернет по този начин, безплатно, ще даде възможност на повече млади хора да се включват, защото най-често техните мобилни планове са доста лимитирани. И така това ще направи малко по-раздвижен живота. От друга страна, в по-малките градчета на България това не винаги е възможно, защото изграждането на цялостна инфраструктура е скъпо и точно по тази инициатива ще има възможност да се свързва доста бързо към глобалната мрежа. Трябва да се отчетат и рисковете за сигурността на мрежата и на данните на потребителите, защото именно безжичната мрежа е сред най-рисковите в момента, обясни Златогор Минчев. Но от друга страна, общините имат шанс да развият нови електронни услуги и така да спестят време и ресурси. Сега на ниво община, аз мисля, че услугите доста добре ще тръгнат. Тези хотпойнтове ще дадат възможност потребителите, ако са забравили нещо, да се намалят опашките, напрежението. От друга страна, обаче, трябва да кажем, че като цяло самия софтуер като платформа ще трябва да претърпи известна еволюция, именно да се види какво точно ни е нужно. Няма как само на проектно ниво това да се реши, трябва в процеса на работа да се уточнят нещата. Аз очаквам позитивно развитие по тази тема. Съвместният център по обучение, анализ и симулация към БАН е част от голям проект, който представя възможните сценарии за развитие на технологиите и влиянието им върху живота в следващите 10-15 години. Все по-сериозно навлизане на изкуствения интелект, изчезване на съществуващи в момента професии – микро- и наноимпланти. Това ще е част от ежедневието, обясни Златогор Минчев. Развитието на интернет и достъпа на все повече хора до социалните мрежи ще се отрази на начина, по който се прави политика, защото гражданското общество ще има все по-голяма тежест при разрешаването на трупани с години проблеми, но и за създаването на нови.